защо протестират? Протестираме за това, за високите патентни данъци, за ниските тарифи, тъй като метана, както каза колегата, е 300% увеличен. Искаме да ни върнат панинг бутоните, за да не убиват като кучета по улиците, да могат да се засеклим по някакъв начин. Това е, което искаме, не мисля, че е толкова много. Патентния данък, тарифите и панинг бутоните.